Здравейте! Яко клипче на МТА. Аз съм Радо, това е Топи. Кажи здрасти, Топи, на YouTube. Днес ще скачим една, както знаете, една огромна планина, един огромен връх и след това ще се пустим с парашут от него. Нека потеглим. Айде, Топи. Изкачваме на отгоре. Както знаете, отнема бая време. Ще играли Сан Андреас или МТА или там, така нещо от род. Играта е доста хубава, на мен интересно. Топи, ни карай много бързо да ни паднеш. Да. Защото аз един път така много малко се изтърси. Топи, къде си? Ето, долу там. Карай, ще изчакам, ако се забавиш. Кам. Малко съм долу. Няма нищо. Ние ще изчакаме. Сега точно около една минута по-догоре. Така че... Стеката на състезание. Както знаете най-добре, по този връх може да се изкачите с кросов мотор, резултатели или нещо от този род. Аз принципно много обичам този връх, тъй като съм превъртал GTA San Andreas. Минал съм всичките 100 и там колко бяха мисии. И я много обичам този връх, защото дори като бях по-малък предвръж, тъй като тази игра е много възрастна. Много обичам да се катера по него и като се изкачих отгоре, взимам един парашут и постоянно скачах с парашут. Много ме кефише. И аз вече, както гледате, се изкачих. Сега ще чакаме Топито да се изкачи. Там да се взема един парашут. Там. Weapons. И сега ще кажа къде. Не, това беше ми добре. Чайте малко само да го намерим, че... Ето го парашут. Топи. Цъка F1. Weapons. Така даваш надолу и пише No Special. И там даваш надолу и гледаш парашут. Да. Айде. Готови ли сме да скачаме, Топи? Да. Така, се сядай на мотора. И аре сега засилваме да скачаме. От ей тука. Оха! Як съм. Да. Оу. Си падна май преди мен. Не. Зад мен ли си? Да. О, много е готин. Ето и теб. Ха! Мисля, че пичове, че това клип се получи готино. Моля, харесвайте, коментирайте, абонирайте се към моя клип и така нататък. Благодаря YouTube за гледането и довиждане и ще направим още един епизод, може би. Чао!